Съгласно закона и обичая и от името на кмета на град София обявявам гражданският брак между Антон Николаев Стефанов и Мария Александрова Кочева за сключен. Пръстените са символ на вашата любов и вярност. Линията на пръстенът няма край, както не бива да има край и вашият стремеж един към друг. Цветът на пръстените е като цветът на слънцето. Носете ги от днес и завинаги. Поставете на дясната ръка на безименния пръст. Погледнете я в очите и кажете: вземам теб, Мария, за своя законна съпруга, приятелка и любима, от днес и завинаги. Поставете пръстена. И вие на неговата ръка. Вземам теб, Антон, за свой законен съпруг, приятел и любим, от днес и завинаги. Поставете пръстена. Обричате се да създадете здраво и добро семейство, да вдъхнете духовна хармония и съпружеска вярност. Обричате се за щастлив семеен живот. И аз вдигам изкрящите чаши в този ден и очаквам и нов за обичта и за дружбата ваша, за голямата чиста любов. Опийте от пенливото вино и с радост винаги си спомняйте за този ден. На здраве! Браво! Браво! Действително благодаренците! Действително команд! Ево, Румен! Днеска ти е короната, Комене! Днеска ти е короната! Уважаеми младоженци, днес е рождения ден на вашето семейство. Начало, което не се забравя никога. Начало, родено от нежна и всеотдайна любов, да посрещаш и изпращаш деня с един и същи човек. Пожелавам ви във вашия дом завинаги да се настанят мирът, благополучието, нежността, обичта, сигурността и спокойствието. На вас, госпожо, предавам семейния документ с пожелание да съхраните завинаги топлината в домашното ви огнище. А вие, господине, бъдете опора на тази, която ви дари с любов и доверие. Бъдете щастливи. Честито и за много години. Честито, 4 посмея. Младоженица? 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 Майката.
Ани, снимай ли без телефона? Чакай, май. Нищо не го искам. Айде, Станко, Сашки. Айде, правим един. Минимум. Кой не снима още? Всички да снимат. Айде сега и аз се натиска. Айде. Ади. Ела Катерина. Ела. Така, чашите. Айде, че няма да си отидем на Милено. Може ли аз? Майко! Да, ще ви снимам. Миля, чакайте ли с вас? Стой, не ги прибирайте. Аня, мен като мине това е твой телефон, нали? Вестник. Готов? Ани, снимайте. Ева, мама. Я здравейте. Снимайте сега. Добре, доканата ще. Айде да си пием направим. Айде сега. Айде, дигайте сега, най гърби. Браво! Браво. Там ще ви снимаме така. Добре. Тук сега как сме? Тройка. Нарисуваме. Иначе после... Добре. Къде са чуто? Там да се снимаме и тръгваме. Браво. Айде, бегаме всички страни по време. Опа.
Ела, не. Чакай. Хайде, Мартине. Хайде, Нели. Ела, Александра. Ела и ти. Ела. Хайде. Ела, те. Ела, Александра. Хайде. Ами, какво видима? Александра. Вижте, да, бе. Вижте. Сашке. Абе, машка. Вижте, бе. Сашке, стан като чаша. Бе, аз се... Ани, ево ми направи една снимка с момичетата ми, ма забравих моите принцеси. Катерина! Катерина, искаш ли тук? Айде! Айде, не ме! Бързо! Ще седи върху мене! Няма да има место, мама. Ангело е тук някъде, айде. Къде? Да го качим къде? Ai,
toca. Ai, que tinha que aproveitar. Orquestra